Здравейте на всички, ние сме Bitline Team и в това видео ще говорим за стратегията за влизане в програма Колейдоскоп. Но първо нека да изчислим колко партньори са ни необходими, за да стигнем до трето ниво. Влизаме в първо ниво, 500 и 50 битлайма, 50 отива за разработване на проекта, 500 за нашето бизнес място. Под мен има 6 клетки, първите двама партньори ми пълнят раменете, а третия партньор ми носи плащане, т.е. от този партньор излизам без загуби. След това четвъртият, петият и шестият партньор ми натрупват 1500 битлайма и аз преминавам на второ ниво. Но това не означава, че това ниво е приключило. Всяко ниво е безкрайно. Точно под нивата на твоите партньори започват да се запълват, защото те също трябва да те последват до второто ниво. Тук започва нивото на първия и втория партньор, а това е моята зона на покритие, т.е. моето ниво свършва тук. Първият ми партньор продължава да запълва своето ниво и когато той затвори, във второто ниво. Хората също идват при втория партньор, т.е. 1 на 10, 2 на 10, 3 на 10, 4 на 10 запълват неговото ниво. И той също идва до дясното ми рамо. След това долният ред се запълва. Партньор е 3, 4, 5, 6. Това е третия партньор се затваря до второто ниво. И тук пускам клонинги и те застават от ляво надясно, отгоре надолу на свободните места, т.е. тук е първият и втория клонинг. Това те дадоха заплащане на четвъртия ми партньор, на него му остават само двама партньори, които да покани да преминат и на второ ниво. Те отиват при мен и аз получавам плащане в размер на 1500 битлайма. Междувременно продължаваме да попълваме първото си ниво, т.е. петия човек затваря. Премества се при мен и на предпоследното място. Шестия човек, 25-ият, 26-ият, 27-ият и 28-ият партньор влизат под него. И той затваря първото си ниво, идва при мен и аз прелитам над благополучно в третото. Както виждате, на мен ми бяха необходими 28 партньора, за да се преместя на трето ниво. Да, в същото време от третия партньор си върнах инвестицията в второто ниво и я утроих. Няма съмнение, че маркетингът е гениален и бихте си помислили, че няма да има нужда да измисляте други стратегии, но от моя опит мога да кажа, че най-ценният ресурс е времето. А за един период от време печелим много повече и по-продуктивно. Екипът е мотивиран, защото има постоянно движение, така че нека да разберем каква е стратегията 1+2. Това означава, че влизам в две нива едновременно, първото, което струва 500 битлайма и второто, което струва 1500 битлайма. Купувам си място и виждам пред себе си 6 празни клетки в първо ниво и 6 празни клетки във второ ниво. Партньорите ми правят същото, т.е. първия партньор купува първо ниво и второ ниво, втория партньор купува ниво 1 и ниво 2, третия партньор купува първото, аз получавам моите 500 битлайма, и той също купува второ ниво и след това клонинги летят от мен, точно тук, и запълват четвъртото и петото ми място. Имам предвид, само с 3 партньори почти съм затворил първото си ниво. Четвъртия партньор влиза в първото ниво, затваряме. И аз летя сам към второто си ниво. На маркетинга получавам плащането си от 1500 битлима. Така че четвъртия партньор вече е възстановил напълно всичките ми средства и той също купува своето второ ниво. Относно стратегията, петият човек се издига по-надолу и вече първият ми партньор също получава изплащане от 500 битлайма и аз съм затворен във второто ниво и преминавам към третото. Както виждате, само 5 партньора ми бяха необходими, за да премина на трето ниво. Шестият партньор също по стратегия заема първо и второ ниво и вече към мен летят реферални награди от първия ми партньор и му изпраща двама клонинга до първо ниво. По този начин се включва маркетинговата помощ. Поканихме само 6 партньори, а вече са пуснати 2 клонинга. Със същите клонинги той се затваря и лети до второто си ниво и получава 1500 битлайма за маркетинг. Според мен разликата е очевидна, но все пак нека да обобщим. Без стратегия,
и с стратегия. Влизаме в бизнеса без стратегия 550 битлайма и това е огромен плюс. А на стратегията 2050 битлайма и именно тук хората имат най-голям напредък. Много често партньорите решават за потенциалните си партньори, че не могат да влязат при тази сума, но мисля, че те просто не са успели да споделят стойността на тази стратегия. Получаваме много различни резултати за едни и същи действия и възвръщаемостта на парите от приблизително същия брой партньори, но най-важното е, че ще е трето ниво на преход, благодарение на стратегията от 5-я партньор и без стратегия от 28-я партньор, а това е огромна разлика. Ето защо, благодарение на стратегията на нашия екип, отиваме едновременно на първо и второ ниво. Това наистина ви осигурява бързо преминаване през нивата и бързи печалби.